Здравейте, приятели! Ето, че днес най-после ден, в който ще обявя победителят от томболата за наргиле. Това е списък с всички регистрирани, общо 367 регистрации. Естествено съм замазал част от имейлите и част от телефонните номера и IP-тата. От телефонните номера съм оставил само последните две цифри, поради съображение за сигурност. Сега влизаме в Google и пишеме random number от 1 до 367. 367 и номер, който беше генериран е 274. Сега ще видим този номер 274 точно на коя регистрация отговаря от списъка с печелившото име, и това е номер 274. Добромир Тодоров. Честито, Добромир Тодоров. Надявам се много да се изкефиш на наргилето. Дръж телефона до себе си, защото всеки момент ще ти извънна да се доуточним с данните за доставка и кога да се случи това. Чао на всички и до следващия епизод.